баскетболистките на Дунав 8-8-0-6 направиха най-силната си плейофна кампания в историята. След три последователни победи срещу Хасково 2012 и две срещу Нефтохимик, те спечелиха и последната си среща с бургазлийки с резултат 74-64. Така без загубен матч в директните елиминации, момичетата на старши треньора Георги Бошков завоюваха титлата в Националната баскетболна лига за пети път. Въпреки че играха пред собствена публика в Русе, сините фей започнаха последния двубой колебливо. Бургазлийки демонстрираха голямо старание в защита и поддържаха преднината си до средата на третата четвърт. Тогава Кристина Сантяго и Зорница Костова поведоха своите след два последователни коша с фаул. Диляна Коева и Цветомира Шенкатова вкараха тройки в ключови моменти, с което пречупиха окончателно съпротивата на гостите. Доста голяма дисциплина вътре в игрището, по-правилни решения, физически по-подготвен отбор. Това е четвърта поредна титла, историческа титла за Русе. Много малко отбори са го правили в историята на България. Само Левски, големи европейски отбори, славя 50-те години, нещо, което, нали, трябва да го отчетем и трябва да бъдем горди с този отбор на Русе. Продължавам да изпитвам същото удоволствие като в първия път. Не искам да си призная, че почва да не се превръща в рутинна работата, но повярвайте ми, резултата заблуждава колко беше тежко. Този сезон наистина беше тежък. Бяхме трети-четвърти във временното класиране, имаше неприятни ситуации по средата на сезона. Ти каза, че може би това ще ти е последен сезон начало на тима. Айде да оставим да се порадваме и да изживеем щастието. Човек винаги може да размисли, зависи от много неща. Добре, за следващия сезон има ли вероятност за Еврокъп? Живот и здраве, ако стане залата, вероятността е много голяма. За три сезона в Дунав топ реализаторката Кристина Сантяго е извела отбора си до три титли. Всички матчове бяха трудни срещу силни съперници и този матч беше много здрав. Всяка година става все по-трудно, но и отборът става все по-добър. През целия сезон на изпитания Дунав бе окрилявано от вярата си в крайния успех. Липсващото зрънце бе доставено на време за финалния матч. Петмесечната Вяра изгледа двубоя с родителите си и се наслади на петата титла на любимките си.